Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути на Велики четвъртък. 28 април е. Ето част от темите в днешното предаване. Започна масовата вакцинация на заетите в туризма. Колко са желаещите и как това ще повлияе на сезона? Защо дни преди Великден интересът към търговията с живи ягнета е слаб? Осмокласници от Русе изобретиха патрони за залесяване. Как действа системата, вижте след малко. Но всичко по реда си, а сега е ред на картата на България. Днес предаваме от Варна, село Ветово, Благоевград, Дупница, плаж Галата, още Русе, Поморие, Дряново, Панагюрище и град Баня. Наживо се включват Роман Сушков, Даниела Цекова, Ирела Дончева, Деси Малинова, а по-късно в предаването и Ники Решинов. Здравейте, колеги, в този прекрасен слънчев ден. Започваме. Във Варна започна имунизирането на работещите в туризма. Доставени са около 7000 дози, има достатъчно ваксини, но няма наети хора, които да бъдат ваксинирани. След първите имунизирани са служителите в един от големите хотели в Златни пясъци. Петя Иванова и Георги Христов разказват. Пред имунизационният кабинет в здравната инспекция днес чакаха много хора, които работят в туристическият бранш. Те са категорични, че трябва да се вакцинират, за да бъдат защитени. Само така страната ни ще може да се рекламира като безопасна туристическа дестинация. Това е най-разумното решение към момента. Смятам, че и туристите, които идват при нас, ще бъдат много по-спокойни. И ние от друга страна ще бъдем също много по-спокойни, така че смятам, че е достранно. Аз лично последните 2 месеца правя опит да се вакцинирам и не успявам. И в момента просто имах възможност от работодателя, с която да се възползвам, и се възползвах веднага. Смятам, че това е решението да се отървем от този гарен вирус, който ни проваля вече последните 2 години и не живеем нормален живот. Николай Колев, който работи в хотела, посрещнал първите израелски туристи, вече си е поставил първата доза и чака за втора. Казва, че гостите са се интересували дали персоналът е вакциниран. В един Израел има около 70% са вакцинирани, 0 заболяемост и много се радват на това, че сме вакцинирани и просто искат информация да повече хора да бъдат вакцинирани и да са по-спокойни да идват тук. Въпреки обещанията, че част от ваксините на Янсен ще бъдат насочени към туристическата индустрия, за да може да се издаде веднага сертификат, за сега във Варна няма доставки от нея. Тази ваксина е пристигнала в София. Вероятно, след известен период и във Варна ще има. Ваксината е удобна, защото създава имунитет и не е необходима втора доза. До момента желание да се вакцинират са заявили едва 150 души от туристическия сектор. Служителите са малко, тъй като от бранша се въздържат да наемат сезонни работници. Това обаче ще се промени с въвеждането на правилата за пристигането на чуждестранните туристи у нас. Ние сме готови, за да откликнем на желанията за поставяне на ваксини, като съответно това ще се извършва поетапно, в зависимост от списъците, които получаваме и желаещите лица. Остава менеджерите и собствениците да убедят своите хора максимално бързо да дойдат и да направят това нещо, защото не са достатъчни само ясните правила за влизане в България. Ние трябва да докажем, че сме сигурна дестинация, а това става с висок процент на вакциниране, персонал, пък и като население като цяло и малък брой на заразени. Очаква се още следващата седмица интересът към ваксините да се засили. Затова във Варна областта са открити 25 пункта за имунизация на служителите в туризма. По темата с товарния влак, който излезе от релси между град Ветово и Сеново. Пето денонощие продължава отстраняването на последиците от инцидента. Днес пристигна тежкотоварен кран, който да премести последните 3 цистерни, заклещени една в друга. Наживо включваме Роман Сушков, който да ни информира за това, което се случва там. Роман, здравей! Здравейте! Започвам с информация, която ние открихме, че 18-те вагона са собственост на румънска компания.
а пък на Българска железопътна компания са локомотивите, които са превозвали товара. Нямаме информация, чия собственост е горивото. Може би виждате трескавата дейност зад мен. Тя продължава денонощно, вече 5 дни. Можем да кажем, че това са финалните акорди на премахването на цистерните и на талигите, които са все още на релсите. Последният финален етап. Той трябва да приключи днес. А пък нашия събеседник, инженер Йордан Райков, казва, това трябва да се случи, ако ще да сме живи или умрели, защо трябва да стане днес, на всяка цена. По принцип, такава ни е задачата. Днеска премахване на цистерните, за да може отутре да се открие фронт, да се вържи железния път и за да може да се възстанови влаковото движение. Какво се свърши днес до този момент? Кранът е все още тук и работи по последната цистерна. Основното беше направата на площадката, която е зад гърба ми, с валяк валирани, за да могат да не потъват машините, които се движат горе. И с крана вече да се изварят самите цистерни и остатъците, които са в момента талиги, да се натварят на вагони, за да могат да се разчисти ЖП трасето. Има ли яснота какви са пораженията? Може би е все още рано, но ние сме на мястото, можем да кажем в епицентъра на събитието. Нямаме точна сметка. В момента се обикаля, гледа се, събират се данни, се изчислява. Ще бъде, предполагам, готово до около седмица-две. Какво предстои от тук нататък? Когато се махнат талигите, когато заминат цистерните? Когато се махнат талигите и заминат цистерните, започваме възстановяване на железния път, да може да се свържи и да пуснем влаковото движение, макар и с намалена скорост. Макар и с намалена скорост, какво означава с намалена скорост? По всяка вероятност ще е 25 км в час в този участък. То е било 25 км, доколкото знам и дори когато е бил изправен участък, скоростта е ниска, около 60 км, така ли е? По принцип затварен влако е 60. По принцип, не само за това място. Тук, в това място е 60 затварни, 80 за пътническите влакове. Добре, една прогноза за това кога ще приключи ремонта и ще тръгнат влаковете от тук. Надяваме се в рамките на няколко дни да сме завършили. На няколко дни да сте завършили. Благодаря ви. Успехи без аварии на работа ви пожелавам. Ами, това е от не точно от Ветово, на около 2-3 км от Ветово. Очакванията са най-много до около седмица, както беше казано в първоначалния етап, ремонтът да приключи и движението да бъде възстановено. Благодаря ти, Романе. Три дни преди Великден търговията с живи агнета на животинския пазар в Благоевград е вяла. Цената за килограм месо е 7-8 лева. Това е с 1-2 лева по-скъпо от миналата година. Животновъдите имат обяснение за по-високите цени. Едва петима търговци продават живи агнета и ярета на животинския пазар в Благоевград седмицата преди големия празник. Благоевградските села само възрастните хора гледат по някоя друга животинка, но на тях им е трудно да стигнат до пазара в Благоевград. Дядо Миленко обаче успял да докара стоката си на тържището. Аз карах пет ярета. Няма за един пенсионер да вземе 500 лева плюс, нали? А дома колежа няма. Споделя, че няма сметка да се отглеждат животни, защото разходите са големи. Не, няма сметка. Животните, тия, които взимат обсизи, са по-добре, нали? Ама ние вече с малките дребния са, не може. Било крава, било... Що и да е животно, няма покритие, разбираш ли ме? Голяма част от купувачите само минават, гледат и констатират, че цената на агнешкото е висока. А продавачите имат обяснение за тези нови цени. 7 лев е на килограм. Нагоре сме го качили. Причините са заради фуража, който закупувахме цела зима. Миналата година купувахме на порядък на 38 до 42 стотинки килограм зърно. Тази година си е порядък на 48, 50, 52 стотинки. Затова мисля, че е нормално лев да е нагоре на живо килограм на ягнешкото месо. Пазара на фуража диктува цените на агнетата и на яретата. Други пък са категорични, че цената на агнешкото на пазара е ниска. Ефтино е. Ефтино е даже. Аз нали отглеждам овце. Знам защо става до 7 лева, даже е ефтино за мен. 6 лева не ги искаха, сега на 7 лева търсят ги и няма. Не се забелязва ръст цената на яйцата, стока, която също би трябвало да се търси преди Великден. Но не и тази година според търговците на яйца. Миналата година колко се е продавало, сега е на половината.
Няма търсене. Няма търсене, бе. Няма. Хората почнаха да не ядат яйца. Взима 5 яйца да бояди са за празника и това е. Предлагането и търсенето на живи животни все още не е голямо, но се очаква да нарасне в събота, последния пазарен ден преди празник. Община Дупница започва урегулирането на част от махалите в града с помощта на Фондация Америка за България. Имотите в тези квартали към момента са общински или частни. Вече е изготвен план на първия квартал. В момента повечето от постройките в кварталите са незаконни. Има случаи с регистрирани над 500 човека на един адрес. Това затруднява работата на институциите. Хората, живеещи в кварталите, също изпитват сериозни затруднения. Едно такси не може да дойде, една бърза помощ не може да дойде. Проблем е и сега се говори, че трябва да почнат да го правят. Нямаме нито пътища, нито вода, данъци плащаме, ток плащаме, всичко, обаче нямаме инфраструктура. Хората от квартала с нетърпение чакат влизането в регулация на имотите си, защото се надяват да бъде направен и ремонт на улиците. Данъци да се плащат, че искаме пътя да се оправи, канализации, да си знаеш, че е твоето место и да си го платиме, обаче да си знаеш, че е твоето и да знаеш огради, къща, какво иде да сме си както другите хора. От ръководството на община Дупница смятат именно урегулирането на тези парцели за първата крачка към приобщаването на хората от малките квартали. За да може да оставим след нас така едно интегрирано население, едно население, което се взаимно уважава и което да позволи на икономиката да се развиш. Те не искат да живеят незаконно, те също искат да бъдат равноправни граждани. Ще си имат адреси, улици, това ще е възможност по някакъв начин да се справим и с комуникациите, и с инфраструктурата в тия махали. Ще купуват всичко на пазарни цени. Като разбира се, ако някой няма възможност да плати веднага, ще помислиме за някакъв вариант за разсрочено плащане, за кредити. Предстои внасяне на изготвения план на квартала в агенцията по кадастъра. Следващата стъпка е продажба на имотите. След секунди отиваме да спортуваме и да чистим едновременно. Ето какво още ще видите в предаването. В Дряново рисуват тематични графити на стената до моста на Кольофичето. Парк Бачиново край Благоевград има нови обитатели. Какви ще видим след минути. Отговарям на предизвикателството на Калчо Петков. Миналата седмица той ни показа колко е сложно да изпържиш едни яйца. Затова отивам направо в Панагюрище по стъпките на оригиналната рецепта за яйца по панагюрски. Да скачаш по стълби, докато събираш буклуци. Едновременно. Това наистина си прилича съвсем на кросфит тренировка. И който не е на ти се спорта, кросфит тренировката е доста тежка, доста натоварена интензивна тренировка. Това се случва обаче във Варна, близо до Галата, до плаж Галата. Нестандартното състезание, наречено по стълби без отпадъци, си е спортно събитие на сдружение Power Jump по повод инициативата Ден без асансьори. Тя пък е част от кампанията да се раздвижим на Международната асоциация за спорт и култура. И понеже станаха много инициативи и кампании, Даниела Цекова ще ни разкаже повече за целта на всичко това. Дани, здравей! Здравей, Мариана! Освен, че е хубаво да се спортува, си и доста трудно. Ето, виждам вече около 500 стъпала трябва да се изкачат, за да се събере една такава турбичка. Има много неща, които трябва да се изчистят долу на този красив плаж на Галата. Стълбите са красиви. Повече от 500 са те. Не знам дали казах да повторя отново, защото е доста трудно. Обаче имаме шампиони, които за 3-4 минути успяха да изкачат. Ванеса, чакай малко, ти успя много бързо да се изкачиш. Какво събра в твоята турбичка? Специално за отпадъци. Ами най-различни неща. Има чашки, много фасове, кенчета, различни опаковки. Изобщо всякакви неща.
Следващата група ни застига, ми се струва, ентусиасти. Мирови, продължавате да събирате тук. Докато изкачваме, на по 4-5 стъпала се спира все пак човек малко да и да почине и да събере. Ето такива фасове. Дали ще стане един такъв голям фас, ако се наредят всички тези, които са събрани? Ами да, може би даже повече от един ще станат. Сега, това, да го вземем, да не оставаме след нас отпадъци. Това е поредна ваша инициатива. Как така решихте да съчетаете и спорт, и много млади хора тук са затворени заради ограниченията на пандемията, но да кажем, че това е едно много хубаво място и за спорт. Какво е състоянието долу на плажа на Галата? Ами, сравнително чиста е плажа, но всичко зелено около стълбите и зелените площи около стълбите са доста замърсени. И тази малка инициатива няма да е достатъчна това нещо да бъде изчистено. Трябва повече инициативи да се случват. Сега какво? Ето тук сега ще покажем колко отпадъци да оставя тук. И моята турбичка разделно се събира. Това е една малка част. Има и в контейнерите. Да покажем насам какво им раздавате на ентусиастите, на спортистите. Раздавате им ето такава щипка за събиране на отпадъци. Тук чашки, ръкавици и какво още? Ами чашките ги даваме с ръкавица, ако решат да събират фасове, където всъщност това не е фокуса, защото те са много малък отпадък. Но им даваме пликове, защото има и по-големи отпадъци, като пластмасови бутилки, чаши, които са също като нашите тук за кафе. И има много, изключително много битови отпадъци. Да кажем, че инициативата беше от 1 часа днес до 18. Колко човека дойдоха? Около 20, няколко ли се записаха? Подписах се около 50 човека, ориентировъчно 50, като имаше хора, които не държаха да се включат в инициативата, просто вземаха пликове и чистиха. Даже бяха и семейно, нали, с малки деца. Идваха и хора с домашните си любимци, с кучетата си. Разходка и за кучетата, да. И спорт, и какво ни показват тук, освен, че е ден без асансьори, това го казахме. Се раздава на участниците? Ние раздаваме сертификат, защото днес е ден без асансьори. Всъщност това е европейска инициатива, част от кампанията да се раздвижим, или седмица на физическата активност е основното, което правим. Идеята е да раздвижим хора. И в същото време го съчетаваме с събиране на отпадъци, за да има отношение към пространствата и местата в градска условия за да са чисти. Аз казах в началото, че това е поредна ваша инициатива. Другото, което сме показвали, Мариана, и при теб в предаването, е за почистването на перчамлията. Трябва да се похвалим, че там е станало доста по-чисто след тази инициатива и нашето участие. Миро, какво друго предстои да покажем? Какво? За включване. Да, ден без асансьори, и всъщност ти с този сертификат той може да бъде агент на движението. И ние също ще раздадем награди, ваучери за спортни стоки на тези, които са пробягали разстоянието от плажа до локацията, където е самия. За какви минути? Има ли условия? За най-кратък срок. Значи, имаш и по 3, по 4 минути имаме, да, младежи, 3, които се качват 500 стъпала, представете си. Да, за около 3-4 минути, ако са добре подготвени физически. Всъщност тези стъпала се оказват една от най-добрите дестинации за бягане по стълби в града, във Варна. Другата локация, знаете, където е знамената паметника на съветската дружба. Там също възнамеряваме в бъдеще да направим инициатива, но понеже е по-използвано пространство и там има доста групи, които си правят уборка по време на тренировките. Тази локация е по-екзотична за варненци, е по-малко позната. Включително и за мен беше малко позната. Аз за първи път... Но пък направите впечатление, че стълбите не са в много добро състояние? Да, направим впечатление. Надявам се институциите, които отговарят за тези стълби, да ги обогородят,
Това ни е и мисията на нас, да насочваме. Ето, показахме, освен спорт, освен всичко останало, и добрата идея тук да се спортува, и стълбите може би трябва да се обърне внимание да бъдат в по-добро състояние. Мариана, ще ти покажа малко по-нататък и в местността Перчамлията как е станало по-чисто. Нямам търпение, много съм любопитна да видя, защото ние приемаме за мисия, както ние тук, Софийския екип, така и всички екипи на България 60 минути в цяла България, приемаме за мисия да променяме средата, в която живеем всички ние, към добро. И това е страхотен пример от Варна. Страхотни сте, варненци, за това как можеш да си отговорен, можеш да си съвестен, можеш да се грижиш и за себе си, физически натоварвайки се, и да допринасяш за общото благо, като събираш бокуците. Направи ми страхотно впечатление това, което каза събеседника на Дани, че има друга местност във Варна, където хората по традиция си правят кроса и събират заедно с това бокуците. Защото едно от най-важните послания, които даваме при подобни мънички кампании, е, че даваме страхотен пример на децата си. А нашите деца са надеждата и вдъхновението ни. Много често и нашите учители. Затова в предаването ни винаги има време и място за тях. И сега следва такава една история, вдъхновяваща за нашите деца. Става дума за трима осмокласници от математическата гимназия Баба Тонка в Русе, които са създали една учебна компания. Биохънтинг се нарича тя. Тя не е реално действаща, повтарям, а е създадена с учебна цел. Тези будни деца обаче разработват иновативен продукт. Биопатрони с семена. И много ще се радваме, ако успеем да им помогнем, като провокираме интереса на истински действащи бизнеси, които могат да финансират идеята. Какво представлява този проект, разказват колегите ни от БНТ Русе, Виолета Никифорова и Тихомир Стоичков. Ние сме биохънтинг и изобретихме биопатрон. Идеята за изобретението се зародила в съзнанието на младите математици, докато се занимавали с екологични проблеми. Това е патрон, с който по много лесен начин могат да се засаждат горите, също така от растенията, които поникват, може да се подхранват дивеча. Най-голямата трудност беше балистичните характеристики, тъй като при патроните се получава налягане и температура. Най-голямата трудност беше да се преборим с тази температура. За целта използвахме след края на проучванията тресряща боя и успяхме да проследим къде падат семената, за да сме сигурни, че са напълно невредими и има шанс да поникнат. Вие сте създали една учебна компания. Доколко тя може да се реализира в една пазарна среда? Тъй като нашия продукт е нов, иновативен и неповторим, е сериозно конкурентен. Аз като цяло отговарям за дигиталния маркетинг и измислих дизайна на кутията. Също помагах за поручването в кои държави, дали е позволено и разрешено да се изстрелват патрони. И като цяло работихме всички заедно като екипи, много се сплотихме за изработката на този прототип. Със сигурност беше трудно за осъществяване, но има ли желание, винаги се намира и начин. След като направихме самостоятелно проучване, работихме заедно с Ловното и рибарско дружество, говорихме с тях, говорихме с много специалисти по темата, които много ни помогнаха с реализацията на нашия прототип. Тези са пригодени с съчми номер 5, подходящи за фазани. Ето тук, където виждате по-червеникавия цвят. Това са семената и трасиващата боя. Тук отзад седи барута, барутната тапа. В случая този мисля, че е с разпръсквач, да, за да се разпръснат съчмите веднага след излитането. И какви са конкретно семената? В случая тук има бял бор, черен бор, кедър и жито. Защото другата цел е не само да разсаждаме горите, но и да подхранваме дивеч. Няма ли опасност семената ви да изгорят? Разбира се, точно това беше най-големия проблем. Това е другата гордост на компанията. Справихме се с това чрез Биогар. Той е напълно екологична смес, която има за цел да предпазва точно това, въпреки че тук наистина се получават налягани температура. Сега на осмокласниците им предстои да се преборят с конкурентни отбори от цялата страна. Ако това стане, те ще представят страната ни на евроквалификациите за иновации. Биопатрон може да бъде патентован и да остане патент единствено на биохантинг.
Ловът е хоби, което много хора практикуват. Животните така или иначе се убиват. Ние не насърчаваме, не сме и против това. Целта е да превърнем това хоби в нещо по-добро за природата. А 8-годишно момиче от Поморие откри рядък скъпоценен камък. Представете си, малката Тереза е превърнала намирането на редките находки в своя хоби, заедно с родителите си. С нея ни срещат сега Давид Сукнаров и Мила Николова. Тереза Първанова е ученичка във втори клас в Поморие. От близо година заедно с родителите си обикаля страната в търсене на скъпоценни камъни. Последната й находка е септария, оформила се преди около 50 милиона години в резултат на вулканични изригвания. С мама и тати се чудихме къде да отидем и мама искаше да събира камъни. И ние отидохме на една река, имаше и още други. И ние по-напред продължихме и стигнахме до една река. И започнахме да търсим камъни. И какво стана? Открихте ли? Ами да. Какво открихте? Септария. Разбрали всъщност, че това е много специфичен камък? Ами не, аз в начало не разбрах, че е нещо. Мислех си, че е най-обикновен камък. Но мама го е взела и го изпратила на едни хора, които показват камъните какво има, дали са скъпоценни или не, и те са открили, че е скъпоценен. Предстои специфичният камък да бъде дарен на музея Земята и хората в София, а малката Тереза да получи сертификат като нейн откривател. Майката на 8-годишното момиченце успява да запали дъщеря си по това хоби. Въпреки, че се занимава с деца, вече познава структурата на различните камъни. Търсим минерали, кристали, фосили. Септарията именно такава в каменелус. Тя е глинена конкреция, която вследствие на дехидратацията се пропуква и образува в средата точно 7 лъча. Това е прави много специфична и е рядка находка за България. Като цяло, първата септария всъщност и открита Тереза. Радваш ли се, че си направила такова откритие? Ами да! Ти какво искаш, каква искаш да станеш като пораснеш и какво обичаш да правиш? Обичам да ходя с мама на различни планини и реки да събирам камъни и искам да стана каменар. Защо? Какво ти харесва в това? Ами харесва ме, защото откривам нещо ново и научавам повече за камъните. Аз се наричам, че е ощетено дете, защото нейните набори, приятели, познати ходят и играят в молвит или по детските площадки. Тя също ходи, но по-рядко тя с предопределено хоби от родителите си. Хоби, което обаче много и харесва. Вече има събрана цяла колекция от различни камъни и минерали и ще продължава да търси до следващото и голямо откритие. Ех, че хубава история от Бургаско. Сега отиваме в Дряново, градът на майстор Кольо Фичето. По повод 160 години от построяването на един от големите му шедьоври, мостът над река Дрянска. Талантливи художници по този повод преобразиха стена, която се намира близо до моста. А Мирела Дончева е там, за да ни покаже всичко това на живо. Здравей, Мирела! Здравейте от родния град на майстор Кольо Фичето, Дряново. Ние наистина се намираме пред един от шедьоврите му. Това е емблематичният за града мост над река Дряновска, който е любимо място за снимки и разходка на туристите. А тук сме заедно с талантливите художници, които ще ви представя след малко, и с Николай Карагьозов, който е заместник кмет на община Дряново. Господин Карагьозов, това е изключително популярно място за вас, но нека да разкажем малко повече за него и на нашите зрители от цялата страна. Майстор Кольо Фичето е емблемата на града и в тази връзка полагаме старание постоянно да съхраняваме спомена за него и да се грижим за неговите обекти. Миналата година издавахме детска книжка за него, която разказва живота и делото му. Тази година пък по повод 160 години от построяването на моста над реката решихме да обновим стенописа, който е непосредствено до моста.
получи се нещо наистина много впечатляващо. Една среща между модерното и стария мост. Така и в нашето предаване не веднъж е ставало дума за това, как именно това изкуство, което стана изключително популярно през последните години, стрит арта преобразява градската среда, създава добро настроение на хората. За това сега ще ви срещна и с авторите на този проект. Това са двама много талантливи художници от Велико Търново. Здравейте, да ви помоля първо да се представите и да ни разкажете за замисъла на тези уникални картини, които нашите зрители виждат в момента. Здравейте, аз съм Павел Калянов. Димитър Стефанов. И третия замесен беше Николай Петров от София, който в момента някак да присъства. И когато Ники ни покани да нарисуваме стената, решихме, че най-добрият вариант е да покажем освен буквално колефичето, да целият процес, който е според нас е от него израстването му и стигането до шедьоврите, които всички разпознаваме и до ден днешен. Има загадка в самата картина и с Дряновския Балкан. Да. Да, по-художествен прочит на околностите около Дряново. Опитахме се да покажем как всъщност разчупения релеф и хълмистият пейзаж около градчето са въздействали най-вероятно за вдъхновението на майстора, предпоказването на арките, куполите и всичко останало. Колко време ви отне да направите този шедьовър? Ами, 4 дена. И малко. И малко, да. Наистина, много пъти сме говорили за това как стрит арта променя градската среда. Оценяват ли го обаче хората? Успяхте ли да създадете добро настроение от тях, докато ви гледат как работите? Ами, чисто отлични наблюдения за местните хора, които минаваха, от най-малките дечица до най-възрастните хора, всички бяха позитивно настроени, всички се спираха, говорихме си и бяха изключително щастливи, че се случва нещо такова. И ние сме изключително щастливи да ви представим тази поредна история за доброто около нас и за това как светът, в който живеем, може да стане една идея по-шарен, по-весел, а пък и надяваме се тези уникални картини да привлекат още хора на това емблематично място за Дряново, родният град на майстор Кольо Фичето. И дано това чудно творение е пъстро, наистина цветно и весело, вдъхнови повече художници в цялата страна да разкрасяват със своята фантазия, със своето умение и със своя талант такива неугледни места, мрачни или пък покрити с петна, мъхове или просто устарели. Благодаря ти, Мирела. Сега към парк Бачиново до Благоевград, който вече има нови обитатели, освен традиционните и добре познати на местните хора, двойка бели лебеди, както и десетките патици, които плуват свободно. От днес в езерото вече има и двойка черни лебеди. И човек може да ги види отблизо, като се разходи с водно колело. Деси Малинова и операторът Анатолий Костов ще ни разходят там сега. Здравейте, екип Благоевград! Здравей, Мариана, от нас и от водното колело, част от атракцията на Крайградския парк Бачиново. Наистина едно невероятно удоволствие и шанс за всички благоевградчани и всички гости на Благоевград да се разходят и с повече от 40 декара, а самото езеро повече от 10. Как се грижат за новите обитатели и какво е специфичното, ще ни каже сега управителя на фирмата, стопанисваща езерото и парка. Здравейте, господин Бачев. Здравейте. Грижата като със всяко едно животно, но случай тук, че те са диви животни, не са домашни любимци и най-вече трябва да се хранат, да се хранат на време и да се наблюдава, за да не ни избягат, тъй като знаете, това е свободно движещо животно в природата и вероятността да избяга е много голяма. Да, ние искаме да покажем една малка история, всъщност да разкажем. Преди 2 години имаше друга двойка черни лебеди. За съжаление обаче бяха нападнати от дивеч. Установи се в последствие този дивеч. Сега вече имате както и жива охрана, и има и видеонаблюдение. За това ще се грижим още повече за новите ни обитатели, които са буквално от вчера в езерото. Да, те са от вчера в езерото, но ние ги държим повече от близо 3 месеца при нас и пазахме в тайна. И идеята беше хем да не свикат толкова много с хората,
тъй като беха много малки, и хем пък да могат да пораснат, за да може да ги пусне свободно вече в самото езеро. А наистина ви спомнахте за този случай преди 2 години. И тогава имахме тогава и друг случай, не знам дали си спомняте, един от черните ни лебеди, тогава избяга и го хванахме в Симитли. За вашите зрители, това е близо 20 км от Благоевград, беше прилетял. Но се оказа, че е подгонен от диво животно. Камерите тук забелязаха лисица, която и после в последствие успя да ги умъртви тези 2 лебеда. Да, за съжаление, за това сега сте и подсилили охраната. Анатолий, нашият оператор, успя да ви покаже и другата двойка, белите лебеди, които стоят много достолепно, много красиво. Те са свикнали, те са по около 10 години вече в парка и радост на всички любители, могат с тях да си правят снимки. Това ще се случва и с черните, които свикнат с обстановката. Могат ли обаче да ги хранят посетителите на парка? Редно ли е? Принципно не е редно, но всичко в рамките на нормалното е допустимо. Когато хората искат да се снимат с тях, нормално да им подхвърли малко хляб или нещо, за да дойдат близо до тях, но да не продължават с храненето, защото днес ако минат 30 човека, всеки момент не по 3 филийки хляб, представя си какво ще стане. А ние също време храним с специална храна, която е за патици, за лебеди, и е хубаво да бъде на тази храна, която ние им даваме, така че гражданите малко да се съобразяват. Да, и сега ще ви покажем нещо много интересно. Ето я новата двойка, черните лебеди, които минават до люпилнията. Там, където в момента има яйца и мътят своите яйца патици, нали така? Точно така, там има патици вече, има и яйца, които са готови за люпене, и се надяваме в скоро време да имаме и малки патета в езерото. Всъщност в езерото колко патици има? Към момента наблюдавате много малко, но ако погледнете по-така зорко, ще видите, че те повечето са мъжки. Това означава, че женски патици в момента се гнездат и си пазят яйцата. Идеята е да могат да се улюпат. Така че тук държим обикновено над 40-50 патици, като сме стигали до над 60. Чудесно, виждаме сега част от тях. И да се върнем отново на най-новата атракция за тези от зрителите, които все още не са разбрали, за черните лебеди. Споменахме вече, те са и по-редки видове, и по-чувствителни, по-трудни за гледане. Те вече си имат, между впрочем, и имена, нали така? Те са Тони и Тонка. Тони и Тонка са белите, така. А черни са Ники и Нина. Ники и Нина, да, да ги запомним. Най-малкото, когато идвате да си направите селфи с тях, да знаете, черните са Нинка и Ники, а белите са Тони и Тонка. Те стоят доста по-спокойно, виждаме ги. Да кажем сега за тези водни съоръжения и водни колела. Имат ли шанс, имат ли възможност и какъв е регламента посетителите на парка да видят лебедите съвсем отблизо? Разбира се, това са водни колела, които се отдават за свободно ползване от гражданите. Има някаква тарифа, която не е кой знае колко скъпа. 5 лева е за цялото водно коло, не говорим за място. Примерно другите водни коля имат място и за по 5 човека съда, тук по 4. Така че спокойно могат да ги взимат. Те са собственост на нашата фирма, и които стоманисваме езеро до тук, и ги отдаваме точно с тази цел за атракция на хората, да се разходят вътре във водата, да видят животните по-отблизо. А защото сега за черните лебеди, сигурно ми направи впечатление, че те имат и леко бело оперение. Точно такива търсехме, да ви кажа честно, защото предишните бяха абсолютно черни, и така да се види, че има и малка разлика между предишните и сегашните, и така мислим, че стоят и по-красиво малко. Да. Холандското семейство, което вече е в Благоевград. Уважаеми зрители, ако имате възможност, имате път сега през почивните дни, заповядайте да се разходите, да си направите селфи с тези красиви животни. До 20 часа може да покарате и колело вътре в самото езеро. Ех, Деси, много приятна беше тази нестандартна разходка, пряко включване от водно колело. И много хубав ви е станал парка Бачиново. Леко ви завиждам и ще дойда някой път на гости съвсем скоро. А България 60 минути продължава след малко с автентичната рецепта за яйца по панагюрски и среща с живи съкровища – бабите от град Баня. Разбрахте вече, Калчо направи наживо пържени яйца. Оказа се, че и за тях си има чалъм. Но пък ни предизвика да проверим колко сложни могат да бъдат яйцата по панагюрски. За целта Айше Сали отиде директно в панагюрище.
Тръгнахме по следите на автентичната рецепта за яйца по панагюрски и така стигнахме до дочка Атанасова, която е написала книга с панагюрски рецепти. Здравейте, всъщност сложно ли е приготвянето на яйца по панагюрски? Да направиш яйца по панагюрски е удоволствие. Това е първото. И не е толкова сложна работата, защото продуктите във всяка панагюрска къща, а надявам се всяка българска, ги има. Това е сирене, масло, яйца. Тези рецепти се предават и усъвършенстват. А защо някога са ги наричали годенишки яйца вместо панагюрски? Защото това е била по-специална храна за посрещане така на гости и то скъпи гости. Когато годеника посети годеницата вкъщи, майката на годеницата непременно ще го посрещне с тези годенишки яйца, защото те са много вкусни. И така ще изразят уважението към годеник. Едно ще сложа. Готово. А всъщност най-напред се скипва сол във водата, малко, за да стане самата вода подсолена, да, така ли? Да, много малко сол. Много малко сол. И яйцата са се забулили добре. Сега трябва да поврат, за да стане по-твърд белтък. А жълтъка трябва да задължително да остане мекичък. Яйцата по панагюрски са така влезли в кулинарията на България с това име. Но в същото време ние приготовляваме и много вкусни лучени яйца. Сега натрушаваме сиренето, което най-добре да се натруши с ръце, но не да се намачка с филицата на да стане мачкано сирене, но така по наедрички парченца. Ние сме тук днес, за да разбием един мит. Този мит, че яйцата по панагюрски се правят с кисело мляко. Това е смесване на двете рецепти. Яйцата по панагюрски в никакъв случай не участва киселото мляко, а в лучените яйца е яйца пържени и кисело мляко. И подлучени с чесън лук. А ядосвате ли се панагюрци, когато в ресторантите предложат яйца по панагюрски, но смесвайки двете рецепти, които имате тук? Ама много се ядосваме. Ама нас много ни докачат на чес по тая случай, защото ние си знаем и това може един път в този годежен период на девойката и младежа да се случи, да му поднесат яйца по панагюрски, но те са си типичните годенишки яйца. Ето, това е заболено и е готово. Така, сега трябва да запържим маслото. Ето, сега ще полея. Моя мъж е посрещан така. Посрещан ли е наистина? Да, моя мъж поне един път е посрещнат. Ето, уважаеми зрители, така ние открихме оригиналната рецепта за яйца по панагюрски. Приготвянето им не е сложно, за сметка на това е изключително вкусно. Видяхте как става, така че вкъщи можете да опитате и вие. Сега с риск да ядосам леко госпожа Дочка, ще кажа, че разби всичките ми представи за яйца по панагюрски. За мен те се правят по този начин, но се слага разбито кисело мляко с малко сълчица, даже малко чесънче, вътре така пак натрошено сиренце и отгоре се залива с припърженото масло и с червения пипер. Става много по-сочно. Но Штонкото е казала, че панагюрските яйца са така, значи край така е. А вас призоваваме, ако имате такива по-различни рецепти от традиционните и общо известните, да ни изпращате, да ни пишете във Facebook страницата и да ни изпращате вашите версии. Можем да дойдем и да заснемем как приготвяте тези специфични за вашия район рецепти, които са по така българска традиция и са навлезли и са залегнали сериозно вече в менюто на българина. Сега среща с живи човешки съкровища. За такива бяха обявени дамите от групата за изворен фолклор от град Баня, Карловско. С тях ни среща репортерът Ники Ришинов, който е обещал да ни представи пролетни хора за Лазаров ден, Велик ден и Гергьов ден. Ники, ти си какво първо ще рече в пролетни хора?
Мариана, не сме се наговорили за ударенията. Имаме си една приказка с теб за ударенията. Много важно. Ще правим пролетни хора. След като се ише хапнахме, време малко да изгорим калориите при нас. Пролетни хора. А пък не сме си пролетни хора. Тук навсякъде около нас е пролет. Виждаш каква еуфория предизвика, каква публика събра гостуването на предаването България 60 минути в град Баня. С тези пролетни хора и пролетни хора трябваше да ви срещне моята колежка Галена Паскова, но при заснемането на видеоклипа на фолклорната песен покачила се Тодора Люляк да бере. Знаете какво става в песента, затова сега аз съм тук, но тя... Какво, гледа, Галена, да не би да се е покачила на ти люляково дърво, искаш да кажеш? Покачи се на люляка, на Браго люляка и на финала вече си контузи нейната така снажна нога. И за това сега известно време ще бъде зрител. Ах, Галена, Галена. Какви приятни хора се е погрижила. Обичаме я, прегръщаме и желаем скорошно възстановяване. Иванка Близнакова. Госпожа Иванка Близнакова, заедно с нейните приятелки, дамите от читалището тук в Баня, живи човешки съкровища. Леле, как само звучи? Благодаря ви много за оценката. Такава висока оценка са ни е дадена и от Министерството на културата, Института по фолклористика при Българската академия на науките и програмата Живи човешки съкровища към ЮНЕСКО. За това, защото нашата група, създадена от преди 40 години, преди повече дори от 40 години, има грижата да съхрани автентичния фолклор на Баня, да го придаде на по-младите от нас. Ние сме тук доаените, но има по-млада група, тракийка, които също разучават и започват да играят тези, да пеят и да играят тези песни и хора. На най-маничките група Зорница, които преди няколко дни на празника Лазаров ден обходиха домовете на банянци и ги зарадваха с традиционните банянски хора на песен. Точно сега ще покажем традиционни хора, песни с пролетни хора върху съпровод от песен, нали така? И тези пролетни хора, тези пролетни хора ние след, в неделя на Великден ще си ги изиграем по-банински, ето тук на Мигдана. Има една приказка, Мариана, че хората в Баня не се прекъсват, само че аз ще ги прекъсна след малко, за да понауча и аз някоя друга стъпка с риск още един контузен човек да има в нашия екип. Дами, започвайте, чакаме нашите пролетни песни за Великден, за Гергьов ден. До тогава ще ви срещна с госпожа Мария Митковска. Тя пък е председател на читалището. Уникални са тези дами. Най-напред да кажем за тяхната визия. Автентични носи. Да, дамите са облечени с автентични носи. Носията датира още от 1878 година. И тя е характерна точно за нашия град. Какво наблюдаваме в момента? Песни, танци, характерни за великденската, за гергьовската обредност. По нашия край на изключителна почет са пролетните празници и обичаи. Това са Лазаров ден, Цветница, Великден и Гергьов ден. Това, което виждате в момента, са пролетни хора на песен. Играят се три вида хора. Право хоро, четворно хоро или така нареченото хоро на повръщанка. И малко по-късно ще ви покажем автентичното за град Баня хоро на Лазар или Банински Лазер. Имате само един дядо обаче в групата на бабите. Да. Той е заед, води хорото. Да, само той ни е мъжкият представител. Но се надяваме за бъдеще време да се включат и други млади мъже в хорото. След като започнат дамите да играят Банинския Лазер, ще ви обясня защо този мъж стои най-отпред. Добре, бързам аз сега да се включа в разучаването на тези страхотни изпълнения. Много години ще ми трябва, за да стана и аз живо човешко съкровище, но нищо не пречи да опитам. Нали така? Въпрос към Пенка, една от новите ми приятелки в Баня. Благодаря ви. Кажете ни първо какво ви доведе в тази група и какво е то да носиш ето тази хубава корона, българския венец, живо човешко съкровище? Това го имахме още от деца. И когато бяхме деца и Лазара се играеше на Мегдана, нас децата ни от
опитваха най-накрая, защото не можехме. И така се научихме. И сме се съхранили от нашите родители носиите. И аз съм от 15 години в състава и съм много щастлива, че има социален живот в групата. Баленски Лазар е най-автентичната песен, хоро, което се прави за Лазаров ден тук. Лазаров ден, да. Ами да ми покажете малко стъпките, разбрах, че това е най-трудното. Най-трудното е, да. Наговорили ли сте се с Галена да ме затрудните здраво? Да. Кажете сега, какво сега правим? Сега започвам да пея. Да. Майка Енке, кае, майка Енке, кае. Яно, яне, ми се, яно, не плете. Ама казвайте как правим, едно напред, две назад, защото да не взема и аз наистина да... Ще дойдете за по-дълго време, сега за такова кратко време не може да ви научим. Добре, Мариана, трябва да ме командировате за по-дълго време в баня. Ами, минимум две седмици, съгласен съм. Ще научим и нещо от кулинарната кухня. Нека обаче да го видим в оригинала, в автентичния му вид, Баненския Лазар. Това е най-най-автентичният танц тук за този район. Специален подарък за нашите зрители. Дами, страхотни сте, заповядайте. Майка е! Мария, какво можем да кажем на нашите зрители за тази песен, за този танц? Ако ви прави впечатление, пеенето е много специфично. То е характерно за нашия край, гърлено пеене. Песните се изпълняват без музикален съпровод. Характерното за това хоро е, че то се играе бавно, кипро, без подскоци и то е автентично като стъпки само за град Баня. Никъде другаде България не се изпълнява това хоро и този танц. Уникално в случая разположението на участниците в хорото. Задължително най-отпред стоят мъжете. Те водят хорото. А певиците винаги стоят на края. Там пеят и припяват и допяват на два гласа. Всички останали участници, които да искат да се включат в хорото или участват в хорото, се хващат по средата. Има една приказка тук по нашия край, че който се е хванал на Баненското хоро, трябва да играе до край, не може да се пусне и да го напусне. Ама много трудни тези ваши хора. Ето, аз се провалих в първия ми опит. Не, не е толкова трудно, просто ви трябва малко практика и опит. Но наистина, ако дойдете командирован за две седмици, ще го научите. Обещахте ми да кажете защо имаме само един господин заради тази традиция, нали? Първи да са мъжете. Да, първи са винаги мъжете, но на този етап само той ни е желаещ да участва в групата. Ми да отидем и да го питаме този господин. Те се хванаха на хорото. Дами, имаме една много важна задача. Да питаме този щастлив господин сред толкова много дами. Няма мъже в тая група. Да вземем да поканим. Ето, вие сте първия, доен, аз се кандидатирам за втория. Как да има други като... Все са младежи. А младежите трудно хващат те нашите традиционни игри. А ние старите се още поддържаме фронта. Така че... Ники, поздрави за този младеж от нас. Да сте живи и здрави да поддържате фронта. Благодаря ви много. Поздрави за този младеж от водещата ни Мариана Векилска. Ето наистина, кипър. Благодаря. Истински български младеж. Ми да покани Мариана младите да се включат към читалището в град Баня. Със сигурност жените тук ще помогнат да освоят автентичен фолклор, какъвто те практикуват с носи от... Коя година беше? 1878. И да кажем добра новина, че в момента продължава набирането на кандидатури за обявяването на новите живи човешки съкровища. Това се случва на всеки 5 години, нали така? Да, това е по програма на Министерство на културата съвместно с БАН. И периодично се правят такива национални проекти живи човешки съкровища. На този етап имаме от община Карлово едно село, което смята да се кандидатира по същия начин с песни и танци. Това е село Войнягово. Това е село Войнягово, което също смята да се кандидатира. Пожелаваме му и то да влезе в листата на живите човешки съкровища. Ами подаряваме ви сега на финала атмосфера от хорото. Това беше от град Баня, Карловско. Ники, благодаря ти. Ти си живо човешко съкровище и без да те обявява някое министерство за такъв. Всеки от нас е. Богер Гьовген, паса върна, Богер Гьовген, паса върна, Богер
Всеки от нас е живо човешко съкровище, всеки е единствен по рода си, но дамите и техния кавалер от село Баня наистина са впечатляващи с уменията си и с младия си дух, защото човек остарява със сърце и с глава, той не остарява с годините. Така че наистина, нека повече хора да се присъединят към това да поддържаме живи нашите чудно, красиви, сложни български народни танци. Още повече, че в интерес на истината, доста добра физическа форма осигурява това редовно тропане на хора, всякакви видове, няколко пъти седмично. Така се разделяме с такова настроение. Приятна вечер ви желая и утре в 5 отново тук. Бъдете с нас. После излизаме във великтата вакансия като всички.